Дай, Ма подпри се, Иване, да можеш да включи. да, стихай си преди. То не се вижда как е хубаво стреля. Дай. Дай. Проче, дръж правата! Тук нищо не се вижда. Виждат Не, дай на Иван да виждат се едни фарове само. Иване, снимай Иване, защото отпред не се виждат само едни фарове. Че се подпречваш, защото си. Да, служи си както и винаги ти беше сложила ръката. Чакай, тук съм се така подпрял. А така! Браво, братче! Как стана скучно, ма гледай какво интересно става. Скучно е станало. Остави ми Вилина малко да склада. Айде, стана интересно! Много събираш тук. Чистиш повече от тези деца. Тясно е, малко ще го разширяваме. Пачи. Пуски той е колкото от колата на широчина. Ама ти виж колко място имаш, гледай къде е бордюрачът. Ти защити колкото хората заминаваме, я дъщаш. Да, без газ. Ти да знаеш, че има тук разни. Само волан, без газ, само волан. Ти да знаеш, че има Токио дрифт манети. Едно скочите другите. Стирам ръчета. Ало, държа се тук. Чакай, бе, нищо няма. Давай. Дай. То не мина кавала преди малко да изчисти. Колко се върти ли? Чакай да ти си главата прочет. Дай, тук е широко. Дръж! Тук ти хваща асфалта. Да ще пробваме 2-3 пъти хваща. Много е леко. Няма проблем. Малко валя. Моля кавал, дето ми надо чисти сега. Ба мама към писта. Сменяй пистата, видео. Трябва да от другата страна. От другата страна е под... Ма тук е някакво, защото ти по-широко и няма движение. Не, бе, кефика се превърна. Да, като изтърваме кантара, не ме. Да. Аз пък и се радвам. Защото като го изтърве, не се знае какво става. Точно. Това се тръпка. Той е фърлял и какво е? Сол. Майка ти, друг мръсен. Ако ви чуят общинарите, как говорите за тяхната работа... Да, хората си вършат работа, ние ги слушаме. Не знам, той не гледа такива клипчета. Той също мъж шумите не даде. Грехи пари. Вечер. Бояна. Той от другата страна мине. От другата страна ще развали този скала. Че срещу него ще му иба май. Карай срещу него да се насере. А така искам да ги описваме, брачет, катарабите. Не ги описваме, брачет. Описваме. Ние ще направо светим... Ние сме в пътя, гледате от страничното стъкло. Браво, брачет, обръщай тук на кръглото и се връща обратно. Какво стана? Иване, ако спри да бъркаш на Мичо, не знам в газа. Не беше там, бе. Там е било, тя ако е на друго място, няма тъй да каже. Да, искаме да кажа, че 2 пъти волана свърши. Виждам. При да или Радо, или се спрети да бъркаш на Мичо в дупчо. Вече на нищо не прилича. Ама като не гледа никой, ало. Какво значи тахограф? Не да знам, ако знам. Пак ще викат банана, манама, сигурно. Някой чуе тъпотяш. Само тъпилата го пише. Тахограф, това е такова, един уред за камионите слагат. Да могат да ги проверяват винаги с какви километри карат. И ако искаш да знаеш, банана хамък се изтиска гума. Айде! Почнах да начало. Прозореца! Ваня, дед ма пита кой е най-добрия, виж и той кара. Кокича много кара, Там е, А като имате
Той не вижда. Колко кой? Пилоен. Пак пък набрахме бая, така набрахме пак. Нямаш ли такова? Имаме как? Аз такова... Ти много се засилваш. Не, няма. 80 на Защото разочароваш ме ли? Честно, разочароваше, не знам кой ще прави. Няма да има. Секс туризъм няма да има вече. Няма да бъдете приятели. Ще я пускам много на тръгна страни и мими, не се притеснява. Я карам да всъквам. Ами, аз ще пръкна. Тук има вишквен. Крачка на решетките. Так, ясно. Тръг. Добре. Защото се движим по-бързо, е. И успя толкова хора си тикал да се тикал. Когато са плещани в газа, първи път, при голям страх. Кръгло, Малко остана, още малко. стига ми слага този телефон. Какво да направим? Мърда ми ръката, вече. Коментар си правиш. Подприеме кавал. Къде подпре? Браче, дай, бе. Да, оттам е. Гледай Максим, той е Значи голям. аз искам да ви кажа, че ще направя по-добре. Моля. Дай, браче, тя вече тук е. Лека, Наш. Без изобщо да се чувствате притесни. Аз въобще не съм притеснен. Аз само че си притеснен, чакай първо. А, Че хваща така гадно. от тук съм притеснен. Чиста и па... Чак от притеснение ще пръдна. Баче, знаеш ти, знаеш ли кое е хубавото? Така се е вързал, че всичко му остава в гащите. Няма да мириши. После знаеш какво мисля да прави? Да вика на тази, че забили гащите. Ще й прави тотална носа. Това е знаеш. Малко Да, тя се да. размрази, он е тървал вече. Просто момчета прекалявате с тези идиотщини. Детинщини за това. Безотговорно. Да. Търки мъже. О, Жи ти Ще, нали? срещу бляк, рол, срещу стен. Ага, е. Аз съм рапър и съм бял, много бой съм бял. Хуя ми съм ял. Шивка най-глъчния квартал. Най-мощният квартал. Аз съм рапър и съм бял, много бой съм бял. Живка. Марчо, как беше? Марчо, Живка, как беше? Ще забравяш да удариш контрата. Жоре. Не, те му викал, Жоре. Да се качи горе. Нахрани го набързо, той е интригант, който те мисли за гигант. Стария Жоро. Майка му идиот. Зори му ще скайпа, ако стана. Имам му скайп, не само писал да. Ето, видяли, аз ти казах. Прекаляваш. Направо се изпитих да въртя този геврики. Мама. Калян хубаво, на кой мол. Да, видям къде. Тоест Максим, искам май да го любиш. Витя, глема. На баш си не можеш през цялото. Много е време, да, защото си колата, иначе ще да видиш. Кой не дей. през цялото ко? Плътно. Остров четвърта. Давай през остров Шом. Да, и във влака. Трябва. Представяш? Може, кой не може, ма брат. Не си го представяме, че един дей да се обещава. Айде, тук искаме малко по-така, разбереш ли? Дай малко така. Малко по-сега. Къде е Максуда? Да. Ето тук вясно. Ето тук под канала от Заре. Тук не чита. Ко стая? Бъда чиста тук, освен каруци, няма кой да такова вече. Бъда чиста. Дай гача, брат. Как си са братни? Как живеят този път с мангаля? Как живеят? Минус 10 градуса. Фирки се път някой човек, как?
че те... И Максуда са хора. че те заради това... Махай! Те заради конете, бе! Тук да не падне зере. Има ли зере? Няма дире спокойно, бе, дире. Те го цементираха отдавна, няма... Като паднем в дерето, ще излизаме и от колата и бягаме на посоки. Именно те за кой тафали, за него се остава. Какво? Пътяваме с бягане, ма ако можеш да бягаш, бягай. Ако не можеш... някой трябва да викаш, Мене ли бе? Не, мене. може тебе тафа. Боже, аз ще ти откупя свободата, Аз ще да откупя. знаеш. Аз съм тук на по-мръсно, бе. Човек има там. Бягай! Къде ще писаме? Долу и тук. Той не е моя. Работи как ще не работи. Той нас чака само. Нали задето се? Колчета, молчета, тук си и пал. Една си. Може да не махнат коленото ократ. Пари са дали, той то с нещо ли каш. Читал, ти е на марчета. От парчета я така. Само. Айде хора. О, тук не